Аз къде си имам водата? Той е от пътя. Тук е пътя, тук е каптажа отляво, тук е чешмата сега пак. аз ти казвам тръбата къде идва. Тук идва тръбата. Стига до тук. Виждаш ли? Той чешмата къде е? Сега чакай да видиш чешмата къде е. Тръбата е срязана тук. Къде стига? Тук отива една за чешмата, де отива за помпената станция. Разбра ли? Да. И там има капак. Не съм се задълбал в помпената. В смисъл, че само съм поглеждал и не съм виждал тръбите. И понеже помпената станция, като я преебаха, ние затапихме тръбите, които отиват за помпената станция, двете, и остава водата за чешмата и тъж къде прилива, ние поливаме. Защото е интересно, що на времето са пускали така директива, нали, защото не е близо до военното училище, в смисъл, че що толкова далеко. 74-та година постъпих, 75-та година почва да подава за автомобилите и за танките да си мие. За миени само това. Само за миене. Добре, ама тук горе, дето е Ривера, след него е начал, дето беше един парцел. Там примерно да речем то с Митю, дето бил военен той. Митю с силите живори. Дето има градинка и той, само че по-нагоре, към Дава Максим. Полковника. Полковника, да. Димитър Вълканов. Той няма вода. Не, той разправяше, че тук дето е магазина Ровера отгоре, че тук е било примерно на танковия полигон паркинг някакъв. Казвам, че отзад стояли примерно някакви бетонни съоръжения. Имало. На времето, квартала горе е било полигон на военното училище. Значи аз съм дошъл тук 81-а година за първи път. Военното училище беше тук и после... 70-та година е строено военното тук. А пък тук нагоре от Малевица нямаше нищо. От Малевица нагоре беше гола зелена поляна. И 81-а година така, аз съм бил четвърти клас. И когато аз додах, че... Той беше от той македонец беше, той беше от едно село надолу там Пиринско, не забравях как се казваше. Свари го! Стойчо Китанов. Има ли си... Федор Китанов си. Полигон било на военното училище. Още на времето от царско време. По царско време не е имало танкове. Не е имало, ама... Какво ще кажеш?